10 милиона лева ще бъдат за финансиране на проекти, одобрени от Обществения съвет към Министерството на културата, в който освен представители на държавната администрация са включени археолози, реставратори и представители на туристическия бизнес. Това е всъщност просто краткосрочно, за да може между сега и туристическия сезон да могат да се направят някои инвестиции, а след това, разбира се, еврофондовете. Парите ще бъдат за най-популярните у нас и по света културно-исторически паметници. Сред тях са Созопол, Царевец, Татул и Перперикон. Спешните пари са за спешни мерки, за изграждане на инфраструктурата и за опазване на обектите преди да започне масовото им посещение от туристи през летните месеци. Голямата възможност за развитие на културния туризъм се крие в европейските фондове, откъдето през следващите 2 години могат да бъдат усвоени огромни за нашите мащаби средства. Поне около 350 милиона евро са възможни дори до края на този период да влезат в културно-исторически туризъм. Там всъщност големия проблем, който научихме в последните 6-7 месеца, е, че всъщност голяма част от нашите културно-исторически обекти нямат акт за собственост. А като нямаш акт за собственост, всъщност не можеш да участваш в обект. Вече е решен проблемът със собствеността на Перперикон. В рамките на един месец това ще се случи и с Царевец, съобщи още финансовият министър.